Броят на тежките катастрофи в областта през тази година е намалял в сравнение с предходната на фона на нарастващия им брой в страната. Това съобщи днес пред областната комисия по безопасност на движение по пътищата шефът на пътна полиция Добрич Жулиян Минев. Той уточни, че в дните понеделник и сряда стават най-много произшествия. Към края на ноември тази година на територията на областта са настъпили 133 тежки пътно-транспортни произшествия с 14 загинали и 160 ранени. В сравнение с същия период на 2014 година отчитаме намаление на броя на тежките ПТП с 14 броя, което е 9,52%. Намаление на убитите с 7 или 33,33% и на ранените също намаление с 11,60% намаление. В град Добрич тежките катастрофи са 53, с петима загинали и 56 ранени, като тенденцията е към намаление на произшествията, каза Минев. Той съобщи още, че най-много тежки инциденти са станали през сблъскване между два автомобила. Следват катастрофите, възникнали в резултат на удар в крайпътни дървета, огради и други. 29 са ПТП-тата, при които са пострадали пешеходци. Загиналите са трима. Пострадалите велосипедисти са 10, а двама са починали. През годината се запази високия дял на произшествията от вида блъскане в неподвижно препятствие, като причините за този вид произшествия са основно несъобразената и превишена скорост, отклонението на вниманието, употребата на алкохол и в редки случаи неудовлетвореност на пътните условия. Статистиката сочи още, че ранените и убитите при катастрофи в областта са хора в активна работоспособна възраст и над 64 години. Най-много произшествия са станали през деня между 9 и 10 часа, също и от 16 до 22 часа. А дните от седмицата, белязани с повече тежки пътни инциденти, са понеделник и сряда.